Oh, whoa, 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 whoa. Е, това не го очаквах. Да. Местоположение, майко мила! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Грейфулт Хай. Играта на подобяваща съседа, която предният път ми хареса адски много. Затова, разбира се, си спазвам обещанието и продължаваме с играта. Ако желаете да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате и промокодовете HexNew и HexNew PC за отстъпки в OZONBG. А сега, да продължим. Предният път, накрая умрях и предметите са ни разхвърляни, като ще трябва да си намеря поне гайчният ключ, най-малко. А! Намерих тук един. Този същия ли е? Не е ли същия? А тук трябва да се върне. Ето там. Между другото, имам някаква идея как да задействам този... Всеки път го забравям, асансьор. Само разбира се да стигна до там. Това трябва да е отключено. Добре. О! Мале, притесних се. Леле, сега няма да ми ма купите, нали? О, не! Аз точно за купите си мислех. Ето една. Трябва да намеря още няколко. Я да видя в онова скритото местенце дали ще има някоя купа. Да, има. Втора. Добре. Супер. Гледайте сега какво си мислех, ако физиките на играта, разбира се, работят като хората. Този някъде тук май обаче. Зак! Това отворено ли е? Да! Как се счупи това за Бога? Мисля, че идва. Тук е някакво мазало. Как да мина? Ау! Леле, капан! Да видим. Ма е там всъщност, никъде не го виждам. Така, гледайте сега какъв ми е плана. Опа, да. Нещо, което виждам тук, и докато си обработвах миналия път клипа, е, че тази... Абе, този дали не е някъде зад мен. Че тази купа съпровожда електричество. Съответно, ако направим... Опа, да погледна само. Ето така. Я да видим колко далеч ще хваща. Още малко? Уу, добре. Хило? Така. Отвори се! За секунда само го хвана. Отегляме! Чао, господине! До нови срещи! Доста бързо го направих, между другото. Очаквах да се забавя повече. Оу! Ами сега... Това май не трябваше да става. Хммм... Are you okay? We were so close.
Видяхте ли му трансформациите? Чакайте малко. Това за секунда ми даде да го ползвам. Това какво е? Още едно скрито местенце. А насам дали няма да има нещо друго? Паяжина, паяжина, много паяжина. И нищо друго. Дали няма Дали няма нещо да ми изяде? Имам гаечен ключ! Ще те убия където и да си! Това какво е? Вау! Мога да разрушавам стени? Добре, е това не го очаквах. Gravewood High was opened in the 1950s by a philanthropist. Къде да се скрия, бре? An old military base is kind of a weird place for a school. Тук има някаква бележка. Оу. Ще ме унищожи, ако му пипна устройството. Еми, пипнах му го. То хубаво да е. Ама тук имаш само картина. А сега на къде съм? Може би назад? Заключено е. Това Саша ме убие. Тия па се щупиха! Пах ти прецаканите неща. Моля? Защо герой ми пада? Мастър паркур! Така. What? Явно сменихме цялото местоположение. Майко мила! Holy fuck! Тази игра е страшна. Цифри? Това да реши ми трябва. There must be another way into the tower. Find it and we can rescue our friends. Това трябва да го срежа по някакъв начин, моля. Holy shit. А сега? 3, 3, 5. Не. 3, 5, 5 или 5, 5, 5. О, не! 883. Ох! Сега си брал лайката. Оп! Око! Моля? 3, 8. Три, осем... Коя е другата цифра? Ето тук! 3, 8, 5! Бил съм толкова близо! Майко! Това е измислено много добре! Кръц! Ай, това колко е голямо, бе! Тези мога да ги вземам. Това е тази машина.
Има чудовище! И мисля, че това е учителя. Не знам за вас, обаче мене вече ме побиват тръпки! Щупи четвъртата стена. Ти ме бележка. Използва стари методи. Използва окови и физически наказания. Това със сигурност е против закона. Учуден съм, че все още му позволяват да преподава. И според мен не преподава. Тия хора май са се объркали. Така, трябва да шупя май тая стена. И... А, това зарежда, окей. Викам си свърши. Това не знам дали трябва да ме вижда. Предпочитам да не ме. О, тук трябва да чупя още. Чакайте ли видя насам какво става първо. Ехо! Отново пъзел. It looks like there's a cable running from the map display all the way to that door. Maybe it works as a key? Да. Само че трябва да намерим липсващите парченца. Ключ. Музей. Добре. You can use the stairs to get to the tower. Ау, стълбите мога да отида на там. Още един ключ. Добре. Погрижили са се. Аз съм нинджа! Добре. Аз си го взема кристалче. Това е в задния двор на училището. Има ли нещо в този хладилник? Няма. А! Не мога ли го счупя? Мисля, че учителя е на този етаж обаче. Какво имаме насам? О, не! Да мина ли? Ми, предпочитам не! Малко по-нататък ще мина, не съм разгледал целият етаж. Ще мина! Ще мина! Ще мина! Окей. Окей, това беше непредвидено. За жалост ми се наложи. Това ще го взема ето така, я да видя нататък какво има. Това не ми харесва, което чувам. Включвам го. Нямам идея какво включих. И... Ето така. Блюп. Айде де. Ох, трябва да остава нещо. Добре. Тия машинки предпочитам да са си в мен. А така. Влизаме все по-навътре. Не сме разкрили картата нататък. Майко мила. Това изглежда все едно е... What a horrible. Do you... Connection is really bad. Без дисках паднах.
Това ми прилича на симбиозите от филма Venom. Буквално са същите гадори. Ами добре, аз предлагам да приключим до тук, защото си нямам идея по принцип колко ще продължи играта, а със сигурност искам това нещо да ви държи в напрежение. И ако следващият път е финалният път, те не го видите сега. Съжалявам, че съм толкова гаден, но до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се играта да ви е станала интересна, защото на мен лично адски много интересна ми стана. Ако и при вас е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!